Здравейте, приятели! Намираме се в Истанбул на... Кажи ми, колега... Златния рог. Златния рог канала. Отсреща виждаме хома на Лоти, Пиер Лоти, френския поет, нали така? Да. Мога да направя 10 лицеви опори, а? Стана ли? Окей. Не, секунда. Асистентката, ако обичате, може ли? Хвайте. Това е моята очарователна асистентка, ползваме и за други такива... Добре дошла в канала. Да. Повядай. Почваме. Дай. Додолу. Това е.